И сега още едно захождане на Икукова в дясно. Доста далеч от него. Давид Кики, което означава 2 на 0. Пиеро Сотирио вкарва топката във вратата, но голът няма да бъде зачетен, защото има нов сигнал за засада. Вълков даде този сигнал и това означава 2 на 0. Пиеро Сотирио постфактум трябва да изразява радостта си, но такива са